И здравейте хора, аз съм Итко БГ и днес сме в Minecraft Pocket Editions и днес ще покопим малко, ама нищо малко с музика. Трябваше долу в коментарите да пишеш с каква музика искат и малко съм болен, както виждате. Искам само да ви покажа новите. Не знам да съм ги показал, конете ми също съм ги показал. Там тук кокошките. Бивали тази фермичка. Имам много стакове. Тук за овцети, разбрахте. Бързо. Чувам зомби, това ме плаши доста. Преди малко гръмнах един крип. Така. И само да се набера точно. Вижте колко яйца имам. Чудо показ. Имам ярен кирка. Да се направим машина каменна кирка. Ще да се изхабила. И да вземем ярен кирката. И мисля, че сме готови. Ай, това да се е. Малко съм болен. И ще започнем след секунда. Няма да има интро клипът. Както ви казах, интро няма да има. И в този епизод няма да ходим да копаем в мина. Ще копаем само камък, защото ако такова може би ще бъде малко скучно. Няма на какво да снимам на моите любими игри, ама се тая и да започваме. И започваме от сега.
Хора, искам после малко да си поговорим. Чакай да направя един стак и тогава 2, 3, 4, готово. И така да се разходим малко с моя свят и да си поговорим. Minecraft Goldcraft. За Minecraft Pocket Edition. Ще спра клипа за малко. И общо взето това е моя свят. Как изглежда? Оберем шпилата и и конете, 2 коня с допълнителни 3 сърца. Така. Ами, ако ви хареса клипа, знаете какво да правите, да се абонирате, да кажете на приятели, пишете в коментарите, харесате клипът и това е всичко от мен, бай бай.